Здравейте, аз съм Любо от Events Bakery, където организираме вашите незабравими събития. Днес съм пред църквата Света Неделя, защото имам да нося тези 24 стола шивари за една сватба, която ще се проведе до вечера в Шератон. И днес научих един хубав урок. Планирай! Всъщност, на товарната рампа в Шератон може да влезеш с 2 дни минимум предварителна оговорка, защото се влиза през президентството, през Съборна. Днес има шествие на нещо си. Съответно отзад трафика целият е блокиран. По жълтите павета не се минава. И сега, понеже няма места на паркинга отвънка, аз съм спрял така далечко пред хотела и с моята вярна другарка количката ще си носим столовете до самия хотел. Така че планиране и пак планиране. И булки. Моля ви, не си взимайте жълти шивари столове. Дерат се. После вие се оплаквате, че не изглеждат хубаво, защото за да изглеждат хубаво цената им трябва да бъде много висока, пък вие не искате да плащате много пари. Така че жълти столове, златни столове, шивари – не. Мога да ви издам една тайна. Хубаво е да има разстояние от един стол между 2 реда столове и в случая аз нареждам плътно стол зад стол, след което през един ред ги махам. Слагам възглавничките, които се закопчават после с велкро. Лесно и бързо става. Те са с 2 лица. От едната страна е крю, от другата страна е бяло, в зависимост от желанието на булката. Ето как изглежда в завършен вид. Могат да са 2 реда, 3 реда, в случая бяха 24 стола и клиентът остана много доволен.